Привет, аз съм Боби и давам началото на ново реалити шоу. Ако ти с яка маска правиш яки палачинки и можеш да говориш за неща различни от това какво е времето навън, как се напила с нощи и какви сандалки си купила от мола, моля те, пусни коментар отдолу или на моят имейл адрес. И не забравяй да добавиш снимка, твоя, истинска, без фотошоп. Аз от своя страна ти обещавам, че ако спечелиш това състезание, ще те запозная с мама и тате и ще се оженим на плажа. Послепи се, участничките трябва да живеят в София и да не ходят в места като Син Сити, Биат, Версай, Котон, Гранделукс и т.н. А по-скоро в заведения като Бар Петък, Микстейп, Апартамента, Радио Кафе и други подобни. Затова ако отговарят на тези критерии или ти пречи това, че съм влогър, че пиша и че се занимавам с PR, участвай в тази инициатива. Ако не на теб, поне на мен ще ми бъде интересно. Било краве сирене, братята, по-добро от шоколад.